Разликата между щастие и удоволствие. Удоволствието е нещо временно. Удоволствието е нещо, което идва и си отива. То е следствие на нещо, което ние получаваме или нещо, което даваме. Някой път човек изпитва удоволствие от това да подарява подаръци. Някой път човек изпитва удоволствие от това неговия враг да се провали. Човек, който той не харесва да се провали, това е също извратен тип удоволствие. Човек изпитва удоволствие, примерно, когато ходи на увеселителен парк, или когато прави секс, или когато му подаряват някакъв подарък, или когато пие кафето си на брега на морето. Хората казват, такъв кеф, такова щастие. Да, но това не е щастие, това е удоволствие. Аз не го подценявам, не казвам, че удоволствието е нещо лошо. Просто казвам, че щастието и удоволствието са неща коренно различни. За разлика от удоволствието, щастието е нещо, което не идва и не си отива. Щастието е нещо, което е постоянно. И за разлика от удоволствието, щастието е нещо, за което човек е важно да се потруди и то доста. Ако, например, човек иска да бъде тракторист, той трябва да учи 12 години в училище, след това университет, след това да изкара книжка за трактор и след това да практикува, за да бъде тракторист. Хората не уважават тази професия много в обществото. Не е толкова уважавана, колкото лекар или учител или дори военен. Но благодарение на трактористите ние имаме какво да ядем, имаме хляб на масата си. И не само. Вижте колко труд се изисква за да бъде човек тракторист. А какво говорим, ако човек иска да бъде щастлив, ако човек е решил да бъде щастлив? То защо ние си мислим, че не трябва да полагаме труд в тази посока, щастието ще дойде просто и така от само себе си. Дори изучаването на психология в университетите не ни подсигурява по никакъв начин щастието, защото за да бъдем истински щастливи е важно да развиваме добродетелите в себе си. Това нещо почти не се изучава. Или ако се изучава, то това е теорията, а практиката зависи от нас, персонално, от всеки един човек. Приветствам всеки един да изследва темата за удоволствието и за щастието и да наблюдава в своя живот кога той изпитва удоволствие и кога изпитва щастие. И да си направя една такава преценка, аз какво търся? Търся удоволствие, търся временното щастие или съм готов да инвестирам време, труд в това да имам една стабилна основа вътре в себе си и да бъда постоянно щастлив. Какво означава човек да бъде постоянно щастлив от моята гледна точка? Това означава да няма натрапчиви мисли, да се чувства добре в своята компания, да се чувства добре сам, да не е самотен, когато е сам. Да няма нужда човек от някакъв вид патерици, от някакъв вид помощни средства за да поддържа щастието си. Било то алкохол, наркотици, приятели, купони и така нататък. Не казвам, че е лошо човек да ходи на купони и да се забавлява, но ако това нещо е с цел той да търси удоволствие в живота си, за да замести самотата вътре в себе си, то тогава е нещо, за което е важно човек да се замисли. Ако постоянно искате да сте навън, ако постоянно искате да сте сред хора, ако постоянно искате да изпитвате този ендорфин и това удоволствие, ако сте доста често в TikTok и в интернет, гледайки допаминови видеа, които да подсилват това удоволствие вътре във вас, това означава, че има нещо във вашия живот, което вие искате да потиснете и не искате да му обърнете внимание. Именно хората, които са решили да бъдат щастливи, работят с психолози и отделят внимание на това, медитират, молят се. Всеки си има свои начини за култивирането на щастието вътре в себе си. Но първата стъпка е да разберем, че сме болни, ако искаме да се излекуваме от определена болест. А това става чрез осъзнаването, че удоволствието не е равно на щастие в никакъв случай. Да ходим на почивки, да се кефим с приятели, да скачаме в морето и всички тези готини неща са прекрасни, но това са удоволствия. Прекрасни хора. Това са удоволствия, които ако ние преследваме винаги едно след друго тези неща, това означава, че ние се отдалечаваме от щастието, защото щастието не е следствие от нещо, не е някаква причина. Щастието само по себе си е вътре в нас. Важно е като белене на един лук да премахнем всички слоеве, които не ни позволяват да видим това щастие, за да може то да разцъфне вътре в нас.
Аз съм на разположение за всеки един, който е готов да се консултира. Моите консултации са под формата на дарение. Също така имам и игри, които са групови и индивидуални за себепознание, много интересни. Ще се радвам да ми пишете коментари за теми, които са интересни за вас. Да осветлявам повече тези процеси, защото осъзнатостта, това, което идва отвътре навън, е единственият начин, чрез който ние може да бъдем по-цялостни и по-автентични. Обичам тази дума. Благодаря ви много за вниманието и бъдете истински щастливи!